този свят от две градини и двете толкова красиви, този свят, улица, където погребение минава, нека заедно да се издигнем и напуснем този свят, така както водата тече, преклонила се към океана, от градините към градинаря, от печал към сватбена фиеста, като листа треперим, които скоро ще опадат. Няма болка, която да избегнем, няма чувство на изгнание, няма вкус на прах, но имаме зеленокрил копнеж за сладостта, която вкусваме в приятеля. Тези форми доказателство са за това, което не може показано да бъде. Ето какво е в него да навлезеш. Дъждът, който в къщата прокапва, през улука решава да тече. Изпънатата тетива, що ни души за гърлата, отпуска се и се превръща в стрела. Мишките, изтръпнали от страх, от котката в дома, преобразяват се в лъвчета полуизрасли, безстрашни пред каквото и да е. Така нека да започнем пътешествието си към дома с любов и състрадание, водачи наши, и милост да ни пази. Нека душата ти да се превърне в огледало празно, страстно, копнеещо да изразява Йосиф. Дай му своя дар. Сега остави тишината да говори, и щом и този дар се появи, ние ще отлетим.